май добър вечер, казва на Илията Мелков. Добър вечер, аз много мрази камери. Илията мрази камери, братя. Да, да ме забива в очите, това беше ясно. Обаче Сурегаши тази вечер след съвсем, съвсем малко, по-малко от 40 минути и почва да пуска. Какво очакваме от тази вечер? Ами хубава музиката, тази вечер ми са малко повече електронни неща да пускам, тъй като всичките сте много брит хора и краси, и шейкера, и ти си лютеница, аз между другото на тебе не ти знам много. Да, аз съм много триковете, ти си така скрита лимонка си, така че ще обидим, ти какво правиш, ще те чуем тази вечер. Много те харесвам за ми така. Много с камерите не се разбирам. Не, и от мен е заеби. Илия, правиме 10-ти брой на шилто, точно ни пожелаеш, по случай нашия малък празник. Ами, аз пожелавам на шифо и въобще на всички хора, които правят такива готини неща като шифо, да продължавате да го правите, ти да продължавате да го правиш, да е след толкова готино, да става все по-готино. Много силно се надявам да имаш милиарди хора в Лига, съвсем скоро, в брой 100 в общия да трябва да имаме арена днес, да пускаме билети, да има черен базар и така. Аз съм сериозен. А, окей. Okay. Наистина много успех пожелавам. Да, не правиш нещо много яко. Смисля ми се заслужава. Благодаря ти и поставя въпрос. Какво ти харесва в шифа и какво би ни препоръчал да то направим в предаването? Ами, в шифа ми харесва музиката. Тази, по принцип. Музиката. Без водещия. Винаги е много важен част от едно музикално предаване, защото селектира музиката, говори за нея и дава някаква информация, която е много важно. Така че определено музиката ми е много при сърце, много ми харесва това, че каните яки гости. Какво бих препоръчал на предаването? Често казвам, сегашния формат не мисля, че има кой знае колко неща за промяна. Не се препоръчвам да продължавате все така. Добре, а вие можете да слушате Hipster Business Weekly по радио реакция и бащата ни слуша. Всеки понеделник от 8 до 10 вечерта с Илията Мелков Сурегаши. Ние с него продължаваме да пиеме и се намираме в Барфлай. Моето го позиционираме. Да, се вече го слагаме. Меси, Илия, нека ти живеем. Меси, обратно. Успех. Меси.